За всичко му благодариме, защото той заслужава наистина. Ние сме блаженни вярващите. Защо? Защо сме блаженни, знае ли някой? Защото има Бог, скъпи души. Да, искаш да кажеш, ела тук обаче, защото там не се чува. Ма там не те чува никой, чак Германия ще чуете. Ела, ела. Ма ти не искаш, ама става празно време и хората слушат стените, нали? По-добре, ела, разкажи. И то е за Божия слава. Хубава си, ти си 38, колко стана ти? Искам да благодаря на Бога, защото вчера отидохме на Ихтиман с мъжа ми и на един завой гледа колата, но той бързо минава и тройно разминаване. Колата идва и един камион, ама той май удари в огледалото на човека, на камиона. И благодарим на Бога, че не опази, че останахме живи и здрави. Отдавам слава на Бога. Благодаря много на Бога, че сега нямаше да хваля Бога. Бях да отида при Бога. Благодарим на Бога. И трябва да се молиш, Господи, да дойде при тебе не чрез катастрофа, а съвсем спокойно да си легна и да се буда в небесно царство. Е, това ако не е благодат, нали така? Чудесно, добре, Бог ни пази, винаги се молете, като шофирате и пътувате някой. Има ли някой друг да благодари за нещо на Бога, да прославя Бога и тази вечер? Имаме ли? И така, ние сме блаженни, брати и сестри, както ви казах, за това, че Господ съществува. Сега, това, че Господ е измислил света и съществува и не се вижда, е предпоставка, или т.е. това е начина хората да го търсят и да го открият. Знаете, апостол Павел какво говори, сестри и братя, в Деяния на апостолите, 17 глава, какъв е смисъла на човешкия живот? Говорили сме много пъти и друг път сме го говорили. И там той така каза няколко много важни думи и това беше неговата проповед към Атина. Аз ще кажа съвсем малко в тази връзка, за да може и хората, които ни слушат също там и които още се колебаят, какъв е смисълът на живота, каква е целта за това, дето сме живи. Само дечица, ако може там да не се активирате, защото като паднете, не може да ви съберем после, нямаме достатъчно метли и лопати. И така, вижте какво казва апостол Павел. Бог, който е направил света и всичко, което е в него, като е господар на небето и на земята, не обитава в ръкотворени храмове. Нито са му потребни служения от човешки ръце, като да би имал нужда от нещо. Понеже сам той дава на всички живот, дишане и всичко. Вижте какво дава Бог. Хората казват, ама не го виждам, защо да вярвам? Ами тогава защо да живееш? Па няма ни живей тогава. Ето той дава дишане, живот и всичко на всичките човеци, на всичките, дори и на невярващите и на тези, които го мразят. Направила от една кръв човешките народи да живеят по лицето на цялата земя, като им определил и предназначил времена и пределите на заселищата им. И вижте с каква цел. За да търсят Бога, та дано биха го поне напипали или намерили, ако и той да не е далече от всеки един от нас. Защото в него живеем, движим се и съществуваме, както и някои от вашите поети са рекли, негов род сме. Амин! Значи, в него живееме, брати и сестри. Целта на живота е ти да намериш Бога, който и да си ти, какъвто и да си ти. Целта е да намериш Бога, да го последваш, да промениш живота си, нали? Знаеме ги всички тези неща. И след това един ден да повярваш, да следваш с вяра Господа и да наследиш вечен живот. Ни се казва в тези думи. Дано, казва, го биха напипали, ако и той да не е далече от всеки един от нас. И смисъла на човешкия живот, иначе живота е абсолютно безсмислен, абсолютно безсмислен живота, на всичко отгоре пълен с пороци и с страсти, които те опиват, опиянчват, връзват
и те държат роб цял живот. И Господ е близо до всеки един човек и неговата сила и могъщество е да те освободи, да те развърже. Амин. И така ще си говорим днес, брати и сестри, отново за благословението от възкресение. Знаете, че Исус възкръсна и ние размишляваме какво благословение донесе това върху цялото човечество. А вчера ходихме на хубав излет, пак там където си ходим и беше чудесно време. И ще ходим следващата седмица, които искате, ще ходим да посетим един дом за сираци. И които искате ми се обадете накрая да ви включиме във вторник. Вторник, които сте свободни, ще отидем да посетим ни сирачата там, да им занесем различни неща и да ги благословим. И също ще им проведем разни игри, разни забавления, защото те са, живеят цял живот в един такъв дом, нямат родители, няма някой да ги заведе някъде. И това е угодно на Бога дело, брати и сестри, което го правим от години и ще продължим да го правим. И така, ще си говорим още за Възкресенския дух, но какво, сестри и братя, ни казва тук в тези стихове, че ние сме призовани, смисъла на нашия живот е да търсиме Бога тук на земята. И всеки трябва да си задава въпроса, какъв е смисълът на твоя живот? Каква беше целта? Защо живя? Каква беше целта? Нали? Ние не живееме за да ядем, както животните. Животните живеят за да ядат, да не умрат, докато при нас. Нали не е така? Също, ние не живееме за да се прославиме сега на всички, да се славиме там, колко сме велики. Нищо подобно. Ако бехме велики, нямаше да умираме. Значи ние сме велики. Велики е той, дето не умира. Нали така? Ние живееме за да търсиме Бога и да го намериме, и да го последваме, да се спасим от този грешен свят, да се покаяме за греховете си, да бъдем освободени от всички тях и накрая да наследиме вечен живот. Това е смисъл. И когато Исус, сестри и братия, вижте какво ни се казва в Деяния на апостолите, още един стих ще си прочетеме. Исус възкръсна, знаете, и неговите ученици бяха доволно впечатлени от всичкото това и започнаха да ходят и да разнасят благата вест. Нали така? И по какво си личеше, че Исус е жив, като гледаха учениците? По какво си личеше? Учениците на Исус бяха в едни обикновени дрехи, в едни роби, така се наричат, нали, такива дълги дрехи. Изглеждаха като всички останали човеци. Как се разбираше, че нещо е по-различно в техния живот и че Исус е жив? Ето ще ви прочета как в Деяния 4.13, когато фарисеите искаха да ги хванат и да ги заловат, и ги заловиха, и те започнаха да им проповядват и на фарисеите, и вижте какво се каза тук. И те, фарисеите, като гледаха дързостта на Петър и Йоан и че бяха вече забележили, че са неграмотни и научени човеци, чудеха се и познаха, че са били с Исус. Амин. Значи едно от нещата, което Господ Исус прави в нашия живот, ние ставаме по-дразновени и по-борбени за нашия живот. Амин. Не борбени за зло, нали така? Не борбени за алкохола там, да се бориме, да може да го наливаме по-лесно в корема си. Нищо подобно. Нито един, който е алкохолик, няма да отиде в Небесно царство, пише Библията. Всички ще идат в ада. Пише го там. Но ние се ставаме все по-борбени за да спасиме душите си и да преследваме души, които да им говориме за Бога. И ето те, самите те бяха изпълнени от Святия Дух и те видяха тяхната дързост, тяхното дразновение, че те са неграмотни, неучени човеци, чудеха се и познаха, че са били с Исус, брати и сестри. Какво направи Господ Исус, след като започна да се явява на учениците си? Знаете, говорим от няколко служби неговото явление. Какво се случваше? Първо, той ги утешаваше. След това той се явяваше там, когато те бяха загубили надежда, нямаха никаква надежда вече в него и вече бяха се отчаяли в нещото, което щеше да им даде най-много надежда и това е Господ Исус.
И го видяха разпънат, отбит, всичката им надежда замина, но самия Исус дойде там, където бяха загубили надежда и той отново ги обнови. Тези двама, които отиваха към Емаус, знаете тази история. И многократно пъти той им се явяваше и разговаряше с тях. Когато Исус се явяваше на учениците, той никога не е мълчал. Значи, ако днес ви се яви Господ и мълчи, да знаете, съмнявайте се дали това е Исус. Дяволът много умело може да се преправи на всичко. Библията казва, че дяволът се преправя на светъл ангел. И може ти се яви като ангел, нали, с криле, и ти ще кажа, ау, Господ ми се яви. Явил се друг път, това е дяволът. И трябва да разбираш кога се явява Бог и кога не. Сега това не ни е темата днес, но трябва да разбираме и да изпитваме. И никъде не е казано, че някой път няма да имаме фалшиви явления или такива фалшиви неща. Даже света ще бъде залят от фалшиви видения, откровения в последното време. Фалшиви, измислени от Сатана. И то не е откровение в името на Исус даже. Всички видове гадателски измишльотини, врачки, видове гадания, гледане на ръце, гледане на карти, хиромантия се казва, гледане на карти, гледане, мерене на кръвното с конец. Някой знае ли го това? Мерил ли си кръвното с конец? Да си признай, няма да го биеме, нали? Само после, накрая, може малко така да го... Има такива брати, които си мерят кръвното с конец и един такъв наш скъп приятел тук ни помагаш и той падна... Тук два пъти падна от 3 метра и ще да умре. И ние се чудим, бе, как може брат да го атакува дявола така? А после оказа, че той човека си мери кръвното с конец. И едно махало там и така нататък. Всички видове окултизми, това е вдъхновено от дявола и когато някой от вас е занимавал или се занимава, той ще бъде преследван от нечисти сили. И Библията ни го показва. Но когато идваше Исус обаче, им се явяваше, той разговаряше с тях. Той говореше с учениците. И в Деяния на апостолите има нещо интересно. Се казва тук, че в първата глава се казва, че той представи себе си, Исус представи себе си на учениците след страданието си, че е жив с много верни доказателства, като им се явяваше през 40 дни и им говореше за Божието царство. Вижте за какво говори Исус. За Божието царство. Значи 40 дни Исус Христос се явяваше на кого? На фарисеите ли? Или на Ирод? На тях изобщо той ги няма за нищо тия. Това не са човеци тези. Те са човеци до толкова, колкото ще бъдат осъдени един ден, защото убиха Исус. Но той се явяваше на своите ученици 40 дни и им говореше за Божието царство. И също им каза да не напускат Ерусалим, но да чакат обещанието от Отца, за което се казва, чухте от мен, защото Йоан е кръщавал с вода, вие ще бъдете кръстени със Святия Дух. Сега учениците пък също му задаваха въпрос. Или с други думи, Исус, след като възкръсна, той продължи мисията си да разговаря с хората. И това ви го показвам, защото Библията ни казва там в Евреи, че Исус е същия вчера, днеска и завинаги. И той иска да разговаря точно с теб. Стига ти да искаш. Той няма да ти се натрапи, освен ако ти вече не си в съвсем окаяно състояние. Но по-добре е човек да иска Господ да му говори, да общува с него, но трябва да се научим и да изпитваме и да разбираме от Божия глас. Как разбираме тук, кога Бог говори? Той говореше за Божието царство, сестри и брати. Много важно. Исус си насочва целта, винаги разговаряйки с нас, към Божието царство. И Исус, след като умря на кръста, той подпечати, когато каза свърши се, с кръвта си, с смъртта си, той подпечати законите на Божието царство. И днес аз и вие ставаме част от това Божие царство. Вярно ли е това? Амин. Какво е Божието царство? Малко ще поговорим в тази връзка, защото е важно да го запомним. Божието царство какво е? Ядене и пиене. Нали? Така ли е? Игра, кючек. Това ли е Божието царство? Да, вечен живот, вече след смъртта. А тук на земята
какво е Божието царство? В Римляни 14:17 се казва, че Божието царство не е ядене и пиене, нито е кючеци. Това не е Божието царство. Това е сатанинското царство, кючеците, между другото. Колкото и да ви се обичат, пазете се, защото това са... Между другото ще кажа две думи, да? Това са танци, които прославят плътта. Каква е целта на танца? Плътта да се друса там, нали? Да се тресе и всичко да блее там в плътта на някакви си. Това е извращение, брати и сестри. Това не е танц, който да прославя Бога. Затова бягайте от тези сатанински танци, никога не ставите част от тях, нито ги играйте. Нито ги гледайте, брат Борко, там. Той знае къде бяхме веднъж в Испания. На една сватба ни набутаха и точно пред очите ни, ни като излезаха, там такива гюбеци фър, и те седат пред нас и ние не можем да се мръднеме, трябваше да се обърнеме с гръб. Направо ни се повръща. Нали? Просто това е извращение, брат. Ако все още някои тия неща му се отслаждат, да знаете, че вързани сте. И то от много страшни неща. Както и да е. Но Божието царство не е ядене и пиене, а е три неща. Мир, радост и правда в Святия Дух. Мир. Значи, ако искаш да имаш мир, най-добре е да си в Божието царство. Там се намира мир. Мир никъде друга да няма да намериме. Никога. И след това, радост, говорили сме хиляди пъти също. Единствената постоянна и трайна радост на християните, защото в другите хора радост почти няма, радостта в светските хора е радост от подигравки. Значи те се радват единствено, ако се подиграят на някой, ако не измислят някоя клюкарщина и вече я навържат много кадраво и вече да я разпроста и това им носи някаква радост, някакъв цирк, някакъв панаир. Това са радостите в този свят и ние сме били много навътре в нещата и знаеме на какво се радва света. На нищо. Пише, че радостта на безумния е както трайността е както пукането на пръчките под котела, когато запалваш огън. Толкова трае радостта на безумните, се казва в Библията. Нали сме чели тези стихове? Докато радостта, която ние носиме, сестри и брати, това е една дълбока радост и щастие в нашите сърца. Защо? Защото аз и вие имаме на кого вече да уповаваме, аз и вие имаме на кого да разговаряме, да общуваме, аз и вие имаме един, с който можем да живееме цял живот тук на земята, да търсим неговата помощ, и накрая да отидеме във вечността и да се спасим. Амин. Ето това е голямата радост. Кой каквото ще да си мисли, каквото ще да си казва. Ние, както един брат казаше, ние не плащаме данък обществено мнение. Какво ще каже ли хората да казват каквото си искат? Мнението на хората не е меродавно, то не е от Исус в повече случаи. Затова, че ти си тръгнал да търсиш мир, да търсиш радост, да търсиш правдата на Святия Дух, мнението на хората не ни интересува никога. То е сатанинско. Дори Исус, когато питаше апостол Петър, и той му каза, според както казват хората, кой съм аз? Питаше Петър, брати и сестри. И Петър ми хората казват, че ти си Илия. Хората казват, че ти си един от старите пророци възкръснал. Хората казват, че ти си Йоан Кръстител, който му отрязаха главата, възкръснал и той. Вижте какви вярвания имат хората за Исус. Фантастични, но не и истината. Тоест, това бяха мнението на хората според апостол Петър. Мнението на хората сатанинско, лъжа. Не се съобразявайте с хорското мнение. Но се преобразявайте според мнението на Библията. А Исус попита Петър, според както ти казваш кой съм, и той му каза, ти си Христос, Божий помазаник. Ти си изпратен от небето да разказваш на хората за вечните истини на Бога, който съществува. С две думи, нали, перефразираме това, което казваше Петър. И тогава Исус му каза, да, не кръв и плът са ти открили това, Петре, но моят небесен Отец, който е на небесата. Или с други думи, сестри и братя, Господ иска мнението на истината да зависиме от Него. И това е Господ Исус. Мнението на Библията да зависиме от нея. Имаме ли мир? Това е мнението на Библията. Дали имаш мир? Хорското мнение. Кръгла нула, брати. Не зависете никога от хорското мнение. Това значи, че сме суетни. Кво ще кажа такова? Чакай да се услушам. Говорят, бе. Чакай, ой, да настроя, да пусна дългото ухо там.
И като пуснеш дългото ухо, и като дойде дългия дявол и ти се забие, че не говорят хубаво за теб, хората никой не говори хубаво за вас. Не дайте вярва. Това е заблуда. Но той говори хубаво за нас. Амин. И именно затова ние сме свързани с него и той никога лошо няма да ни каже нищо. А той ни насърчава, окуражава, води ни, дори и да ни изобличава. Господ така те изобличава, че това, което ти казва и за което те изобличава, направо го искаш да го правиш. Той те изобличава с огромна любов. И така, Божието царство е мир, радост и правда в святия дух. Какво друго ще кажем във връзка с Възкресението за Божието царство? Псалом номер едно. Псалом номер едно, вижте какво ни се казва там. Това е също нещо, което е част от Божието царство. Бързичко ще ви го прочета. Това е всеизвестен псалом. Блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите, в пътя на грешните не стои и в събранието на присмивателите не седи. Но се наслаждава в закона на Господа и в неговия закон се получава денем и нощем. Ще бъде както дърво, посадено при потоци води. Амин. Което дава плодът си на времето си и чийто лист не повяхва. Във всичко, което върши, ще благоуспява. Не е така с нечестивите, но те са като плявата, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да устоят в съда, нито грешните в събора на праведните, защото Господ наблюдава пътя на праведните, пътят на нечестивите ще бъде погибел. Амин. Значи, какво ни казва този псалом? Първо, когато не седиш в компанията на присмивателите. Компанията на присмивателите може да е в автобус. И ти ги чуваш, че се присмиват на тоя, на ония, освен това на по-слаби хора, на хора, с които не по тяхна вина са, по-така трудно се борят в живота, на хора, сираци и други, така, които са в тежко положение. И те им се смеят, защото те нямат друго нищо в главата, което да им даде радост. Те нямат просто. Нали, хората от света вярват, както и ние сме били, като изпиеш една дамаджана ракия и радост почва да тече вече. Радост за другите, като почнеш да се търкаляш, да, за другите ще е голяма радост, ама за тебе надали. И казват, че такъв човек, който не седи в компанията на нечестивците и на присмивачите, но се наслаждава на думите на Господа денем и нощем, че те с тези думи наслаждаваш или ги слушаш, или ходиш на църква, получаваш се, т.е. не смяташ себе си, че всичко си научил, а разбираш, че вече имаш нужда да бъдеш учен все още, такъв човек ще бъде като дърво посадено при потоци води, което дава плода си на времето си и чийто лист не повяхва. Това означава, че ти и аз ще бъдем свежи до дълбока старост. Дървото посадено, когато дърво е около една река и около вода, то винаги има сокове, то винаги е свежо. И зима и лет. Да знаете, тези дървета трудно могат да се изкоренят даже, защото живота е при тях. И това е такъв вярваш, който пази себе си от нечестивците, от техните компании, от техните приказки, пазиш себе си от тези неща и Бог ще те благослови да бъдеш като това дърво и да даваш лист, свежест, плод и те да не повяхват. И вижте още нещо. Във всичко, което върши, ще благоуспява. Амин. Това е много важно обещание, брати си. Всичко, което вършиш. Например, сестра Данче почва да готви. Нали? Какво значи да успяваш? Означава, примерно, малко от рецептата, цък, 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 и до един час 20 манджи готови. Ето това, ако не е успех. Нали така? Какво значи да не успяваш? Сложиш 30 яйца, 20 това и накрая стане такъв боломач, прасето не ще да го еде и направо го фърляш на буклука. Ето това значи, че не благоуспяваш. Нали? Във всяко нещо Господ ще ви благослови. Вие ще забележите, че когато ние съобразяваме тези неща, които четем в този псалом и тези условия, както четем, ние пазиме себе си от такива човеци, от нечестивци, които са с подмолни намерения, задни мисли, искат нещо, претенции, нали, в живота си, живота им. И пазиме себе си, тогава Бог започва да благославя твоите таланти и умения. Всичко, което предприемаш, почва да успява.
изкараш Сергия, сестра Райна, почвате. Хората идват сами. Без някой да ги кара, нали? Тоест, Бог ти дава мъдрост, от теб се иска да правиш нещо. Аз дори в пред целия си живот това нещо съм го виждал. Всяко нещо, което почнем да правим, то успява. Всяко нещо. Даже най-фрапантни неща ще ви разкажа, да видите, че наистина Бог е с нас. Един такъв смешен случай. Бях казармата преди години и ни сложиха на границата. И слушайте се какъв случай във връзка с този псалом. И на заставата, на границата там пазиме, въоръжиха ни, карахме курс там, въоръжие, стреля нагоре, надолу. Както и да е, автомат. И един ден на шефа на заставата там, един майор, наближаваше нова година си. И той строи ни всички вълници и ние седиме строени един до друг, облечени, нали, с противогаз тук, с цяло бойно снаряжение. То така тежи това нещо. Поне 15 кг отгоре имаш още. И той вика сега, вижте какво? Решил съм, понеже идва нова година, ще купя едно прасе. Но от вас се иска да му направите кочина. И това прасе да го отгледаме и за нова година вече ще ви отпусне малко каиша, т.е. ще печем прасе и ще ядете. А до сега само фасул и по един кокъл слагаха вътре и плуват 2-3 бобчета и едно парче хляб. Това беше храната. Фасул с 3 бобчета вътре. Плуват и вода. Това беше наистина храната. При Бога ви каза, но щеш, като няма друго. Береме джанки, чак пат, някой път хората местните носиха по някой домат и това е. Казармата е не най-благодатното место, което сте ходили, няма значение. И ние добре, айде се занимаваме нещо странично, иначе само строева подготовка, чистиш помещения, лъскаш подове цял живот, през цялото време, т.е. Ще правим кошара за прасето. И ние отиваме в гората, режеме клони, забиваме, цепиме там специални такива летви и ще му правим такава дървена кошарка, нали, с покривче, така че да може прасето, то голямка е, направихме някъде, ето така колкото тая площ, нали си представете, за да може то така да има место да се разширява, че да стигне за повече войници, нали, да маневрира вътре, нали, така нататък. И направихме всичко, идва той шеф, браво момчета, много хубаво се направи, и ние доволни, и отрепахме се от работа, там 2-3 момчета, и Бог ни благославяше. Върви, кошарката стана бомба. Даже бебе да гледаш там, ако имаш, нали. Човека докара прасето, едно такова манинко, бутна го вътре, затворихме вратичката, вързахме с едно канапче и вече отиваме спокойно. Но другата сутрин той ни строява, момчета, прасето го няма. И ние, как да го няма прасето? Някой от вас е взел прасето. Ама как някой от вас, моля, за какво ни е прасето през нощта? Не знам, отивайте да го търси, прасето го няма. И ние наистина гледаме, прасето го няма вътре. Как е излезло? Вратата вързана, всичко нормално. Отидахме по горите, обикаляме и на едно место видяха го. Прасето си пасе. Избягало. През нощта избягало и си пасе. А те му дават храна, но то си обича неговата храна да може да си я изеде като хората, да си я намери то. И сега то не мога фаниш това вече. То като е свободно, айде на пазара, брат, краси прасето, бам в багажника, в чувал. А тук в гората как ще го фаниш, то не подлежи. И сме се събрали през свеци 10-20 войници с едни одеяла сега. Един го подгони оттам, то тръгва насам, ние скачваме с одеялата и то бяга, не може да това прасе ни се фана в чудо. И накрая един имаше дебел готвач и той така падна, че го натисна с корема и го задържа и те го хванаха така. Вързахме го и сега той ни строи. Веднага стегнете кошарата отново и ние пак отново работиме, режеме дъски. Така е, затапихме, че охлюв не може да мине или черви. От всякъде затапихме, завързахме, направихме. Бам, прасето вътре, висока ограда, то не може да скочи толкова високо. И спокойни лягаме. На другата сутрин ни строя шеф. Кой от вас взема? Прасето го няма. И не викам, малека. Прасето го няма. И това нещо стана 3-4 пъти, брати, сте една и съща процедура. И ние всеки ден. Не може, се знае, рови от някъде.
и рови, рови, бутне, разкърти някоя дъска и излезе оттам, понеже то манинко. И по същата процедура в гората с отделата, 3-4 пъти хващахме го, сковаваме, хващахме. А то каква беше логика? Трябваше той да каже не от дъски, ами в едни циментови тухли, то сигурно и тухлите щеше да разкове. И какво се случи в цялата работа? Колкото Бог ни помаза, направихме всичко хубаво, но колкото и да го направихме, последното избягване на прасето беше фатално. Никога повече не го намерихме. Избяга в гората и понеже пазиме сръбската граница, сигурно отиде в сръбско и край. Не може да отидеме там да търсиме прасе. Ще ни отрепат сърбите. И край прасето си избяга на свобода. Тоест, жаждата му за свобода е много по-голяма, отколкото нашите умения и таланти. Но това ви го казвам във връзка с този псалом. Всичко, което правиш, дори и такова занимание ще успява. Амин. Между другото, ако имате прасета, брат Краси, ти ги разбираш повечко тия неща. Нали? Те са малко тъпи и упорити. Хем тъпо, хем упорито. Нали? Дано някои човеци не са така като прасенцата. Добре. И така, в първи псалом се казва, всичко, което вършиш, ще благоуспява. Не е така с нечестивите, те са като плявата, които вятърът отвява. Нечестивите няма да стоят в съда, нито грешните в събора на праведните. Господ наблюдава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибел. Или в Божието царство се успява, сестри и брати. Кажи на човека до тебе, Господ ще те благослови да успяваш. Във всичко. Той ще го направи да успяваш. От теб се иска да правиш нещо. Нали? В момента, в който почнеш да правиш, Божието благословение идва. Това е част от Божието царство. Божието царство беше мир, радост и правда, свят и дух. Божието царство е да успяваш. Това е Божието царство също. Нещо много важно в Матея 6 глава, свързано с Божието царство, което ние трябва да изпълниме. Има неща, които и ние трябва да изпълним. Например, четеме там много важни стихове, сестри и брати, Матея 6, и какво се казва? 14-15 стих. Много важни стихове. Вижте какво се казва тук. Защото, ако вие простите на човеците съгрешенията им, то и небесния ви Отец ще прости на вас. Но ако вие не простите на човеците съгрешенията им, то и вашият Отец няма да прости вашите съгрешения. Амин. Ако вие не простите, се казва, ако вие простите, не се казва, ако вие простите на човеците, Отец ще ви пусне две бири да изпиете. Така ли пише? Не. Или Бог Отец ще ви заведе на Луна парк да се въртите на въртележките, ако вие простите. Не, съвсем сериозно казва, и твоите грехове ще се простат. Но ако ти не простиш, твоите грехове също няма да се простат, което означава, че ти ще плащаш греховете си. Разбирате ли? И някой може да каже, ме брат, как да проставам? Или тя, тази сестра, толкова еди кваси, тя така, завиждам, мразя, не мога да я проставя. И това нашите души са отвратителни по някой път. Като не можеш да простиш, вече е казано това слово, то не може пък да се промени. И щом не можеш да простиш, ще плащаш. Разбирате ли? Избираш. Няма да простиш, ще плащам. Да, ама някой от греховете ти с висока цена. Плаща се с част от тялото, с здравето си плаща, с живота си плащаш. Разбирате ли колко е важно? И това нещо е също част от Божието царство. Аз и вие трябва всеки ден, ежедневно да прощаваме. Амин. Ама казваш, те ми много ме наскърбяват, те ми говорят лоши думи. Много често може да се случи, вие очаквахте някой да ви говори добри думи и ние всички очакваме се да ни ласкаят, да ни ласкаят, ау, как да ни ласкаят, което е лъжа. И някой ти каза и други думи, нали? И не можеш вече да прочиш, закоравен, осъждаш, мразиш заради тия думи. Ами тогава не може и твоите грехове да се простат, братко или сестро. И това е закон. Значи, ако искаме да ни се прощават греховете, искаме ли Господ да ни прощава греховете? Абсолютно задължително да го искаме това нещо. То
тогава и ние трябва да прощаваме. Част от Божието Слово. Никъде не се казва, че, примерно, ти като вярваш, ако примерно, еди кой си, който ме е оскърбил, и аз няма да му проста, то Господ ще го убие тогава. Нали? Някой път има и такива мислени. Щом той така ми нарани или тя, Господ да го убие, дано по-бързо да стане. Нали? Така мисли нашата плът. Това не е верно. Ако ти не му простиш, може теб да те убие по-скоро. Защото не си простил. Затова трябва много да се внимава, да имаме страх от Бога. Абсолютно задължително не оставайте огорчението и непростителността да завладяват душите ви. Постоянно прощавайте на всички около вас. И вие ще се сещате за такива хора постоянно. Върви си и сещаш се. Тази или този. Веднага прощавай. Че какъв, кой си ти, че някой нещо да ти дължи. Нали? Ако ти си израден взаимоотношение, че никой не ти дължи нищо, нито ти е длъжен. Ама ние се почваме да се сърдиме, да се киселиме и това е постоянно, цял живот. И не само ние тук и хората, които ни гледат, целият свят е така. Ние трябва да се научиме да простиме. Амин. Още нещо от Божието царство. 2 Тимотея, вижте какво се казва там. 2 Тимотея, 2 глава, сестри и братя. 2 стиха, но съдържателни. Много важни съдържателни стихове. Казва се така. Отбягвай младежките страсти заедно с тези, които призовават Господа от чисто сърце. Следвай правдата, вярата, любовта и мира. И се отричай от глупавите и просташки разисквания, като знаеш, че те пораждат крамоли. Това е много важно, братисти. Много често успява врагът да ни вплете в просташки разисквания за глупости. Сега да разискваме сега за модата, за цените, за Бойко Борисов, за тоя, за тая, за оня и клюкарщината е почнала. Избягвай, казва, глупавите и просташки разисквания, които, казва, знаеш, че пораждат крамоли. Обикновено такива разисквания може да скарат хората. Много често хората се карат нещото, така, като се гледат, са си кротки, като овчици. Ма като отворят тази уста и са готови, вече са се скарали. Защо? Защото нещо излиза друго от тази уста. Нали? Просташки разисквания. И ние обикновено искаме да се покажем колко така много добре разбираме от всичко. И всичко ни е много ясно и да се хвалиме при другите. Они пък кажат нещо наопаки, това ни е радоса. И грамотевиците са дошли в домовете или така между близки приятели. Избягвай, се казва това нещо, просташките разисквания. Следвай вярата, следвай любовта и мира. Любовта към Бога се има предвид. И Божият мир с чисто сърце. Амин. И така, сестри и братя, много е важно това като четеме, защото искаме ли да живеем в Божието царство, много зависи, понеже Исус е възкръснал, зависи в какво пребъдваме днес. В какво пребъдва твоята личност. Твоят ум в какво пребъдва. От това зависиме. Вярваме ли го, че е така? Исус казва в Йоан 15 глава също важни стихове. Нещо много важно в Евангелието на Йоан 15 глава. И там се казва така. Много е важно в какво пребъдваме. Тоест, ние пребъдваме сега в момента в слушане Божието Слово. Но след малко излизаме. От тук нататък в какво пребъдваше важно. Тук е ясно в какво, докато сме тук, нали? Песни, хваление, след като излезеш, какво започва да пребъдва главата ти? Какви въображения почва да ти върти фантазията? Значи, това е най-важното. И вижте в Йоан 15 какво ни се казва. Ако пребъдвате в мен, казва Исус, и думите ми пребъдват във вас, искайте каквото и да желаете, ще ви бъде. Значи, ще ни бъде каквото и да се молиме, ако обаче, кои думи пребъдват в нас? Думите на Исус или думите на съседката или на съседа или на шефа или твоите въображения, някакви си думи там.
Все някакви думи имаме в главите си. Значи Исус казва, ако пребъдвате в мен и думите ми пребъдват във вас, тогава искайте каквото да искате, ще получите. Значи ако ние пребъдваме в Бога, слушаме Божието Слово, размишляваме, молиме се, тогава тези стихове се изпълняват за нас. Ако ние цял ден пребъдваме в други неща, сериала там, колко бил хубав и така много интересен бил, и ти пребъдваш сега тази свекървата какво казала, пък снахата ни обичала свекървата, пък те са скарали, снахата права, пък свекървата лоша, и почва ни войнира. И всичко тези фантастични сюжети, дето измислят, е с цел да плени ума ти. И ти да се вълнуваш за несъществуващи неща. Това никога не съществува по този начин, който го представят. Или прекалено го идеализират, или прекалено плашат хората с цел да ти грабне вниманието и ти да не пребъдваш в Бога. Във всичко друго пребъдвай там. Глупости, мърсотии по телевизията, колкото искате. И пребъдвай в мърсотиите, да. Но ако пребъдваме, казва Исус, в Неговите думи и ние размишляваме, четеме думите Му, слушаме ги най-малкото. Искайте каквото и да искате, ще ви се даде. В това се прославя Отец ми да принасяте много плод. И така ще бъдете мои ученици. Както Отец, вижте сега още нещо, за което да пребъдваме. Както Отец възлюби мен, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте, казва Исус, в моята любов. Друго в което, значи първо в Божието Слово. Второто нещо в Неговата любов. Или какво ни казва тук? Неговата любов е насочена към човеците и към нас. Какво означава това, брати? Това не е човешка любов. Неговата любов е насочена. Това означава, че ти, ако си мъдър и си умен и ти пребъдваш Неговите думи, очистваш себе си, както Той иска, ти ще пребъдваш и в Неговата любов. А Неговата любов е снабдителна. Това не е само да имаме така любов. Не. Тя се грижи за теб, Неговата любов. Нали така? Ако пазите моите заповеди, си казва, и ще пребъдвате в любовта ми, както аз опазих заповедите на Отца си и пребъдвам в Неговата любов. Виждате, че Исус самия говори, показва себе си като пример, че Той също пребъдваше в любовта на Бог Отец. Какво означаваше това? Исус отива сред болните и казва, бъди изцелен. И болният так получава изцеление. Ето това е Божията любов. Ти днес, ако го кажеш, не се знае дали веднага ще стане изцеление. Пък въобще дали някога ще стане. Значи трябва да имаш и вяра. Но ако наблюдаваме Исус, това беше Божията любов около Неговия живот. Но Той пребъдваше постоянно в Неговия Отец и постоянно любовта се изявяваше около Него. Пребъдвайте, казва, в моята любов. И това ви говорих, за да бъде, вижте, Исус продължава тук в Йоан 15:11. Това ви говорих, за да бъде моята радост в вас, говориме за Божието царство, и вашата радост да стане пълна. Това е моята заповед, да се обичате един друг, както аз ви възлюбих. Никой няма по-голяма любов от това, щото да даде живота си за приятелите си. И вие сте ми приятели, ако вършите онова, което ви заповядвам. Амин. Значи, всички тези думи, целта на Исусовите думи е Неговата радост да живее в нас. И ти ще имаш една допълнителна радост в живота си, а това е Христовата радост. Допълнителна радост. Има ли нещо в този свят, което дава радост? Друго. Някой открил ли е топлата вода? Не е открил. Какво дава друго радост? Почти нищо. Нали? Почти нищо не дава. Пуснеш сериала, този случай го знаете там за една сестра от Травня, дето сме говорили много пъти, и тя възрастна женичка и сериала гледа. Жената и какво да гледа? Друго, то друго не предлагат. Па те, па нашите медии друго не предлагат. Вие даже запишете си, гледайте християнска телевизия, по-насърчително е. Но така се вживила жената и по време на църквата там, на свидетелствата, дигнала ръка да каже свидетелство и пастор казал, да, разкажи. Брати и сестри, слава на Бога! Бог е чудесен! И тъй, кажи ми, сестра, там, кой сериал, 7 луни ли, какъв беше там? Кажи някакъв сериал, брат Борко.
гледала тя. И брати и сестри, и те много се обичаха, но се разделиха, брати и сестри. Почна да плаче там пред всички, те се разделиха. Обаче аз цяла седмица съм се молила на Бога да се съберат отново. И на следващата среда, брати и сестри, те отново се събраха. Слава на Бога! Пастор казал, сестро, ти направо и не изложи съвсем. Те не са се събрали заради твоите молитви, защото сценариста на сериала, който, чиято цел е да вземе пари от дадената държава, е направил умишлено такъв завъртян сценарий, за да те върже. Не се ли? Така ли? О! И тя па се разплаква се в другата крайност, че се почва да се самообвинява, че е сгрешила. Но, какво искам да ви кажа? Въобще, сестри и братя, не се радва нищо този свят няма, което така да има трайна радост. А ние имаме тази трайна. Най-малкото това, че знаеш, че аз и вие ще живееме вечно. Колко от вас го вярвате това? Защо? Защо ще живееме вечно? Защото вярваме в Исус Христос. Исус казва, че всеки, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Водно кръщение говорим. Всеки, който повярва и има водно кръщение, ще бъде спасен. Ние вчера направихме ни чудесни водни кръщения тук на един язовир, беше много интересно. Всеки, който повярва и се кръсти, ще получи спасение. Каквото и да стане живота ти тук, няма абсолютно никакво значение. Ти ще се спасиш, отиваме в небето, продължава ни живота там, в друго измерение. Там няма шефове и началници, от които да зависиш. Шефа е Бог, но Бог е наш приятел. Разбирате ли? И така, Исус казва, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. И още един стих тук от 14 глава. И мъничко ще говорим и след това ще се молиме за нужди. Пак Господ ги насърчава в тази връзка. Им казва, до сега нищо не сте искали в Мое име. Тук даже не се казва, вие не избрахте мен, още нещо, но аз ви избрах вас и ви определих да излезете в света и да принасете плод. И плодът ви да бъде траен. Та каквото и да поискате от Отца да ви се даде. Това ви заповядвам да се обичате един другиго. Нали? И още един стих, в който ни се казва следното. Исус казва, до сега нищо не сте искали в Мое име. Искайте, за да получите, за да бъде радостта ви пълна. Амин. Верно ли е това слово, брати и сестри? Исус верно ли говори? До сега нищо не сте искали в Мое име. И ние четеме Библията, нали така? Бяха ли искали нещо? Бяха. Не малко неща. Много неща бяха искали. Най-малкото един от учениците, т.е. двама, дойде майка им и те и казаха, искаме ти, Господи, да ги направиш, нали, те да са част от твоето шефство, един е от ляво ти, другия от дясно ти в небесното царство. Исус каза, могат ли да носят кръста, който аз носа? Изпитанията. Те казват, той казва, да, естествено, че могат. Могат друг път. Те не знаеха какви сили на дявола имаше върху Исус и как го мъчеше врага. Той каза, добре, що могат, ще го носят кръста, но да седнат от ляво и от дясно не е мое да дам, а на моя небесен отец. Но бяха ли искали? Искаха постоянно 3 години и половина тези ученици. И тогава как може Исус да каже, че до сега нищо не са били искали? И той го казва и на вас днес. И на нас ни го казва днес. До сега вие, колко от вас сте искали нещо от Бога и сте получавали? Исус ти каза, до сега нищо не сте искали в Мое име. Или с други думи, моля? Да, абсолютно. С други думи, какво означава това? Всичко, което Бог ни е дал до сега, за Него това е нищо. То е лесното. То е нищо. Искайте, казва, за да бъде радостта ви пълна. Ето това е Божието царство. Искай от Бога. И ти искай, искай и си кажеш, сега пък и друго ми взе да ми се иска. Сега искай
Иска и неща, които Бог няма да ти даде. Нали? Иска и неща, които Бог наистина ще ти даде. Изпитай кои са те и така нататък. И се моли, нали, както се казва, и тогава радостта ни ще стане пълна. Амин. Бог има достатъчно благословение за живота на всеки един от нас. И така, пребъдвайте в любовта на Господа, в Неговата любов пребъдвайте, не в човешка, в Неговата, Неговата божествена любов. И също така трябва да знаем какво означава Божието царство, което Исус установи след възкресението си. Божието царство, както казахме, мир, радост, правда от Святия Дух, брати и сестри. Божието царство е изцеление също така. Имаме нужда от изцеление. Божието царство, прочетахме в Псалом 1, е снабдяване също така на нашите нужди. Това е част от Божието царство. И то не ти цял живот се бориш да си снабдиш сам нуждите и нищо не става, а свръхестествено снабдяване от небето. Ти ходи се, бори там. Но има предвид, че има друго снабдяване и това е небесното снабдяване от Господа. Също, Божието царство е насърчение за нашата душа. Не скръб постоянно. Защото като имаме постоянно скръб, следващата негативна черта на характера ни е гняв. Нали? Разбираме ли какво е гняв? Да изпадеш в луда ярост, особено в къщи. И не мой да се овладееш вече. Не знаеш какво чупиш, какво трошиш, можеш чупиш на децата главите. Това е луда ярост сатанинска. Обладал те е сатанински демон, между другото. Нали? Буквално така се случва. Гняв. Но защо? Защото ти си натрупал скръб и тя гръмна в гняв. И гнева винаги търси обект, за да си изкараш гнева на някой. Човек не си изкарал гнева на стената, нали? Търси жив. Дори, да, чувал съм и такива случаи. Имаше един съсед там, къде живее майка ми, който гледаше крави. И неговата жена, той почина. Или не си говорим с нея възрастна жена, а си говоря за Бога. И тя от дума на дума стана въпрос за мъжа и дето почина. Вика, като го фанеше гняв, влиза в обора с кравите, взима една дълга тояга и почва бой да бие кравите. А че какво разбират от тоя пияница там? Нищо. Той е един пиянка и не излиза от кръчмите. И той прибива кравите, за да му излезе от гнева там. Представате ли си да си крава в неговата къща? Тоест, сестри, братя, като имаш гняв, не си изкарвай на нито на крава, нито на човек гнева. Моли се Господ да те освободи. Ами, нито пък на децата ти. Някой път родителите са много истерични. Те си мислят, че тия деца са от камък и можеш да ги биеш и да ги крещиш, всички псовни върху тях. Но ти знаеш какво ще стане от тия деца? Травмирани, мозъчно травмирани, те може да стигнат до психиатри. И родителът не внимава. Говорим от думи, Бог лук, нищо не става от тея, простак, идиот, не. И детето стане още по-голям идиот. А не се оправи. Тоест, бъдете много внимателни в тази посока, искайте мира на Господа, всякаква скръб трябва да излезне от нас. В Ефесяни се казва, че всяко горчение, ярост, гняв, вик и хула, пет неща, трябва да се махнат от вас, както прилича на светии. Амин. Пет неща трябва да излезат от теб. Запомнете ги, че са пет. Огорчение. Разбирате ли какво е огорчение? Огорчен съм от живота. Живота труден, се оказа. И аз съм огорчен. Ами, щом си огорчен, пък другите не са ли? И те са огорчени. Значи, трябва да се вземе по-мъдрото решение. Не трябва да си... Всяко огорчение да излезе от нас 100%. Ярост. Колко от вас сте преживявали ярост? Хваните такъв дух на ярост, ти вече не знаеш какво да правиш. Крещиш и чупи. Значи, има хора, които стигат до психиатрията и те вече са психично болни, защото не могат да овладеят яростта. И даже в психиатрия, знаете ли какво ги правят? Усмирителни ризи. Защото като слезне този дух и ги хваните, не могат да се владеят, връзват им, слагат ини ризи с ръкави. Виждали ли сте такива ризи? И тези ризи слагат им така ръцете или до тялото. И ръкавите са толкова дълги, че ръкава излиза от тук и минава отпред и другия ръкав и го връзват на възел. Така че той и ръцете са вързани, да видим сега. Вържат му и устата и край.
Ярост вътре може да се търкаля, да се пени, но яростта си остава в него. Иначе ще щупи болницата, нали? И усмирителните ризи са медицинско средство. Ние обаче, като вярващи, трябва сами да владееме тази ярост. Значи, всякакъв огорчение, ярост, гняв. Колко от вас знаете гняв, някой път да сте се гневили, имаме ли случаи? Дигане на ръка. Другите не сте, значи вие сте някакви свети ангели. Гняв. И се ядосваме вече на всичко. Ма то и аз съм така някой път. Аз не се ядосвам на хора, слава на Бога, но на някои технически неща, да. Като почна се чупа да се развалят, пералната се чупи, печката потече, тенджерът се пукне и стече, нали, имаме такива ситуации, пукне се гумата и не знам какво, и поне са много и много и вече ти... Но гледаме да се владееме. Ярост, гняв, вик, хула. Хула, някога от нашите усти, някоя хула излизала ли така? Или ние само топли и благи думи? Като ни ядосат, здравей, много ти обича. Сти ударя една тенджера на главата. Нали, така ли говориме? Хулите излизат като картечници. Майка ти така, баща ти така. Войчо ти така, леля ти, или как си? Господ да ти убие, той знае как. Има такива вече модерни хули. За да не кажеш най-лошото, казваш Бог да ти... Бог, не, т.е. казваш, аз съм чувал такова и сказа, Господ да те благослови, той знае как. Не. Т.е. вътрешно кажеш Бог да те убие, дано да пукнеш. Обаче ти не смееш да го кажеш, защото си слушал поучения. Или с други думи, стари братия, говориме шеговите и всички, които ни слушат, но наистина е така, всякаква ярост, гняв, вик, хула трябва да излезе от нас, както прилича на светии. Тогава ние ще живееме в Божието царство. Ще пазиме устите си. Устите ни трябва да си ги пазите. Никакви гнила дума казва да не излиза от устите ни. Гнила дума. Разбирате ли? Гнилата дума ще произведе гнили плодове в човека, който ще я слуша думата. Затова винаги, когато искаш някой да слуша нещо, внимавай дали ще излезе гнила дума. Нали така? За да не загние човека, който ще чуе. Добре, спираме до тук, брати и сестри. Божието царство носи изцеление, носи снабдяване, носи насърчение, носи мир, радост, правда, победа. Това, което трябва да изпълняваме, да прощаваме, нали така, да благославяме човека, който нещо там ни бил уж. Уж може да не е верно, ма ти си въобразяваш. Той така направи, той така ме оскърби. Абе, че кой си ти, че да не те оскърбят никога? Ти да не си специален нещо. Но няма неоскърбяван човек на земята. Такъв няма. Затова и ти не си по-различен и да някой те оскърбил, много важно. Прощавай, защото и ти си, и аз сме правили грехове и те също трябва да не се прощат. Амин. Бог да ни благослови. Сега спираме до тук. Някой има ли нещо да попита и ще се молиме за различни нужди, сестри и брати. Ако имате нужди, казвайте бързичко. Да. А, чудесно, Ганчо, добре. На колко години ставаш? Ей, ти вече си толкова възрастен станал на 34. Аз също, кой да... Айде, Дани, там има ни бомбони, вземи и ти да черпиш. Аз пък също имах рожден ден, онзи ден, ама няма време да ви черпа, така че сега ще ви почерпим. Да, минете да почерпиме хората, а пък ние с хвалението ще попееме малко, нали? Ще ги поздравиме, рождениците, Бог да ги благослови. Ако не беше деня, в който сме се родили, брати и сестри, нямаше да ни има, нали така? И нямаше да има всичко това добро, което сме донесли в този свят също. Така че има значение нашия ден, в който сме се родили и ние сме благодарни на Бога за това, че Той направи така, че да... Амин, амин. Молете се за нас. Бог да ни пази и винаги да ни закриля от всичко.